Кой това върхът бъде? Червен. Над град Тетевен. Да, значи това долу е Тетевен. А тук се намираме? Къде се намираме тук? Върх Острич. Връх Острич, близо до Бабинци. Близо до Бабинци и над Тетен. Над Тетен. Така, това е параклиса Свети Илия. Построен от... Алексей Петров. Алексей Петров. Един голям... Голям човек. Нашенец. Така, намираме се на едно много трудно достъпно място. Да снимам ли там? Малко невероятна гледка, ама е факт. Не е изкуствен. Не. Моторетката е истинска. Истинска. Това за първи път се случва, може би. Ето го. Да. Моторетката е ETZ 150 кубика. Малко е преправена самоделка за трудно достъпни места. Ето доказателството. Ето, такова нещо до този момент не е правено точно тук на този връх. Макар че и на този връх отсреща се е качвала тая моторетка. На връх Трескавец. Или поне под Викалото. Това там отсреща е селото Бабинци. Голямото редко е. Вижда се до тия. Там горе, отсреща на равнището. Там му викат Викалото. Това не е истина. Това не е истина.